изкуствоведи и някои художници са наясно, че работата с художника обикновено се изчерпва почти в два варианта. Или критикът работи с млади, нови, непознати за него художници, за да могат да го изненадват, когато той ги тълкува и пише за тях. Втория вариант е да работи с много добре познати немо художници като творчество, но които вече не могат да го изненадат. А и много рядко има един трети вариант, когато много добре познава художника, но той непрекъснато го изненадва. Именно този трети вариант е това, с което аз се сблъскам с моя стар колега и приятел. Имам предвид не стар като възраст, а като опит. Защото един художник, един човек с млада съпруга и невръстно момиченце няма как да е стар. Особено ако е артист. А наистина времето е нещо много важно и много интересно, защото ние бяхме в един випуск засекли. И тогава се опитахме да се борим срещу конюнктурата, преди самите ние да станем конюнктура. След това Кольо завърши стенопис и наистина направи няколко много забележителни произведения, мозайката, за която става дума, в Севлиево. И като че ли всичко беше ясно, той ще бъде един така напредничев, модерно мислещ, монументален творец. Но в един момент доста бързо той направи нещо, което мнозина на негови колеги правеха тогава. Стана монументален живописец. Няма лошо, имаше лека изненада, но все пак наистина той започна да развива един нещо като свой стил, започна да бъде разнопознаваем, да прави големи изложби с големи формати. И изведнъж хоп, нещо се случи и изведнъж Кольо замина за Франция, както се разбра за дълго. И всички ние, негови приятели и не, решихме, че той се присъединява към значителната диаспора във Франция и по света и ще бъде един така класически художник-емигрант, както много други. Но в един момент той взе и се върна. И се оказа, че той в България има една много стабилна база. Прочутото вече бяло училище край Севлиево. И понеже е французин и така всеки французин е малко аристократ, аристократите във Франция са измервали още от едно време по броя на прозорците в техните замъци. Бялото училище на Кольо има словом и цифром 80 прозореца. 90. Значи на всяка страна по 45, което така го прави един така доста интерес. Абсолютно шато. До тук добре, в момента, в който Кольо направи, според мен, големия удар в изкуството, когато започна да работи като оперен сценограф и художник на костюмите. И с това забележително нещо, което е Вагнеровата тетралогия, с въобще мисълта, че един живописен стил може да се превърне в няколкото опорни точки, които чисто концептуално да организират целия спектакъл и цялото съвременяване на Рихард Вагнер. Това за мен беше поредната изненада и то в най-благороден тип на отчитане на един познат, който е направил нещо, което наистина е на световно ниво, казвам го без оговорки. И кой знае защо, бях убеден, че Кольо от тук нататък ще прави само опера и аз даже до сега мисля, че той би трябвало да прави главно само опера. Но нещо там стана и тетралогията не можа да стане така десетобой и нищо останало. И Кольо в един момент се върна пак във Франция и след това, кой знае как, чухме, че изписва църкви, че е така вече религиозен така живописец. И когато поредната изненада всички нас така отново ни възбуди,
Оказва се, че той е влязъл в тежък конфликт с източно-християнския фундаментализъм. Църквата беше замазана и отново се случи едно нещо, което общо взето имам чувство, че само на него се случват и такива работи. И тогава започнахме да си говорим за тази изложба и аз, честно казано, нямах никакво понятие какво ще бъде тя. Просто очаквах следващата изненада. Докато я видях тук, след като той се беше затворил в неговото шато, и се оказва, че сега ние сме изправени пред поредната фаза, Monkey Times. Би ли ми подала Роси това нещо? Като аз не, дай ми го, дай ми го. Аз мисля, че той всъщност прави илюстрация на известен клип на Coldplay, който се казва, сега ще сетя след малко, беше някакво невероятно приключение. Така, това е един супер клип за маймуни, които танцуват. Как се казва? Adventure. Така че неговият Adventure of a Lifetime продължава, за да даде възможност отново на някакъв размисъл на бедния критик изкуствовед. Сега, моя размисъл върху тези неща и върху някои порани се свежда до следното. Това, което Кольо прави, иска да прави или може би прави без да знае, че го прави, от една страна сюрреално като мисъл, като форма нео-да-да, като средство нео-поп, а в крайна сметка изцяло се вписва в направлението стрит-арт, което дава възможност на художника да реагира и да преживява едновременно както онова, което отвънка го бомбардира, примерно маймуните или там техните аватари, или онова, което маймуните, които го едат отвътре. Не знам, има и някакъв такъв вариант, защото той е свързан с този тип мислене, сюрреално. Но аз мисля, че това, което Колю, след като ви разказах цялата история, прави, е направил и вероятно ще продължи да прави, е, че той създава един, т.е. не го създава, но се присъединява к един нов тип художник, който аз бих нарекал художника номад. Не художника емигрант, не художник, който отива и се връща. Художника номад по душа, който от една страна е номад и може да вирее навсякъде по света, където му се дава възможност и където му е приятно. От друга страна той е номад в своята стилистика, в своето мислене, в своите преживявания, тъй като именно съвременният човек не би трябвало да бъде свързан с някаква идентичност, защото тази идентичност води до ужасните ексцесии на съответния век. Онова, което показва това изкуство, е как липсата на идентичност, липсата на желанието да влезеш в едно определено русло и да го защитаваш с ногти и зъби, прави нещата много по-леки, много по-приятни, много по-независими. Точно така, както стрит-арта, всеки може да отиде и да направи едно нещо някъде и то по някой път може да бъде гениално, както при Банкси, или пък да бъде много глупово, както в повечето случаи. Но онова, което това събитие днеска ми дава, е просто едно очакване на следващата изненада, която той вероятно ще ми поднесе. И затова с ваша помощ и с ваше съгласие, нека да приемем, че маймунските времена са открити като изложба.